Случвало ли ти се да инвестираш цялата си енергия, време и пари в проект, който просто запецва? Правиш всичко правилно, но сякаш се бориш срещу вятъра. Истината е, че успехът в бизнеса, инвестициите и личния живот не зависи само от това, колко здраво работиш. Зависи от това кога действаш. Вселената се движи в точни математически квантови цикли. Древните хора са знаели кога да сеят и кога да жънат, за да имат изобилна реколта. Днес, в модерния свят, ние имаме квантови прозорци. Това са кратки, персонални периоди от време, в които твоята лична енергия е в пълен синхрон с космическия тайминг. Когато действаш в своя правилен квантов прозорец, решенията ти носят десетократна възвръщаемост, сделките се затварят с лекота, а пречките изчезват. Извън него просто хабиш ресурси и време. Спри да гадаеш кога е правилният момент и кога късметът е на твоя страна. Вземи своя личен едномесечен квантов навигатор от Astrix. Твоят математически точен пътеводител за най-силните ти дни през годината. Кликни на линка под видеото и разбери своите печеливши прозорци още днес.